Бахов ще покаже какво се случва на един от големите столични пазари. Сега там, доколкото разбирам, въведоха еднопосочното движение. Видях, че има веднага недоволни, които винаги мислят, че нещо е направено само и само да ги затрудни, да заобикалят, да вървят много и така нататък. Каква е организацията изобщо на практика? Дали ще има спазване на някаква дистанция или всички ще се редят на най-евтиния джоджен, какъвто виждам, че има за 1,50 лв. зад Бахов? Добро утро! Добро утро, Лора, Вики. Здравейте на всички, които гледат сутрешния блог на Нова. Да, всъщност, къде е този джоджен? Ето го. Ето го джоджена, да. Лора, специално за теб ще закупя 2 стръка джоджен. Иначе имам удоволствието да кажа добро утро на господин Николай Попов, който е директор на пазари Юг ЕАД към Столична община. Господин Попов, здравейте. Добро утро на всички. Железен ред и дисциплина. Възможно ли е да има на един голям и толкова вървежен пазар като Красно село, на който се намираме в момента? Виждам, че има доста сериозно присъствие на гардове, които от ранно утро любезно препоръчват на всички да си сложат маските. Възможно да има ред и дисциплина, но се налага трудно и с доста контрол, както виждате тук. За сега успяваме да удържаме мерките, които са наложени и това го правим още от март месец, така че имаме опит. Готови сме и за по-тежки мерки, но се надявам, че това няма да се наложи. Срещаме известно неразбиране от гражданите. Казано е доста елегантно известно неразбиране. Да, доста елегантно известно неразбиране. Има хора, които не желаят да се съобразяват с мерките, смятат, че не съществува пандемия, че са безсмъртни буквално, но с съответното предупреждение и молба да ги спазват, се опитваме да ги налагаме. Точно така. Има 2 кръга. В смисъл, има 2 входа и 2 изхода. Паралелно става движението, като всеки, който иска да мине по определен маршрут, трябва да го извърви, след което да мине по другия паралелен с цел. Така, общо взето сме разделили пазара на 2, защото всяка от тези 2 части трябва да има собствен вход и собствен изход. Ние се намираме в момента в първата част на пазара, която има 1 вход и 1 изход. Влизайки в пазара, може да си пазарувате, допускаме определен брой хора спрямо нормативните изисквания. След това входа се намира там, може да излезете от пазара. Навсякъде сме разположили дезинфектанти. Почти на всеки търговски обект има такъв дезинфектант или в съседство. На самия вход се дезинфекцират ръцете на посетителите. Не се допускат хора без маски. Трудно е да контролираме вътре в самия пазар дали някой няма се свали маската, но се опитваме да правим и това. Така че... Ако някой киха или кашля, ако някой киха или кашля, бихме ли могли любезно да го помолим да напусне територията на пазара? Следи се и за това, като в предишния пик на пандемията измерихме и температурата на влизащите в пазара. Сега смятаме да закупим термокамера, за да става това автоматично. Може би до няколко дни ще имаме такава инсталирана входа. Сега, една клиентка, която мисля, че е наша познайница. Достатъчно, Лора, Вики, здравейте. Да кажем добро утро на Камелия Воче. Госпожо Воче, и вие сте на пазара? На пазара с маска? Задължително с маска. С пълна кошница? Да, това са необходимите ми неща, за да започна на работния ден. Вие, понеже сте по цял ден тук, какви са впечатленията ви? Има ли хора, които демонстративно се свалят маските и се опитват да не спазват правилата? Сега, реда, който се спазва на пазара, бих казала, че е изключително добре формиран и има много контрол. Това, че някой може да влезе без маска, да се промъкне или да се опита, винаги е спрян. Аз тук бих искала да кажа нещо, което наблюдавам всеобщо, че още масово хората знобират този проблем. И според мен трябва да се обърне изключително важно внимание на това, че това не е шега. Носете маските си, хора. Наистина, пазете се сами, за да ви пази и Господ, дето се Самата казва. Камелия Воче ви моли. Така Сега оставям ви да отидете да приготвите продуктите. Господин Попов, искате ли да проверим дали тази дама, която е на Сергията, която водещите харесаха с този свеж джоджен. Извинявайте, добро утро. Вие имате ли дезинфектант? Да. Бихте ли го показала? Да, отпред пред масата има. Да. Елате пред нас, ако обичате. Извинявайте. Да. Който сме осигурили за нашите наематели. Но повечето от тях имат и собствен, така че когато дойде някой клиент да пазарува, може да си дезинфекцира ръцете и да пазарува спокойно. Сега, мила госпожо, един много добър въпрос. Аз имам ли право да опипвам? Какво да опипвам? Мога да опипвам, т.е. няма да го опипвам, пресния лук и, извинявайте, и бялата крехка салата. Да. Мога да ви отговоря така, както бих отговорила на всеки един клиент. Пипнато, вземато.
Аз този лук вече съм го пипнал, значи сега ще си го взема. И само ви моля да изберем хубав Джорджан за Лора. Изберете го вие. Джорджан. Да, Джорджан. Лора Джорджана, който аз не съм го пипал. Абсолютно. Мога да ви извадя всички връзки, за да Ама може да аз няма да купувам всички връзки. Да, може да си изберете, но ако сте с ръкавица. Ако сте без ръкавица, гола стока, просто ще ви помоля възпитано да не опипвате. Аха, т.е. пипнато, вземато. Много ви благодаря. Пригответе ги, сега ще ви платя. Благодаря ви. Наистина ви благодаря, че... Не ги връщайте тук. Пипнато, вземато вече. Да, това е на Лора Джорджана. Господин Попов, има гардове. Те какви правомощия имат? Имат правомощия да осигуряват пропускателния режим на пазарната площадка и съответно да отстраняват любезно и възпитано хора и търговци, които не спазват правилата. Включително има и наши инспектори на самия пазар, които при нарушаване на правилата издават предписания и съответно при две такива прекратяваме договорите на търговците. Моля? Да, прекратяваме договорите на търговците за неспазване на мерките. Има хора с по едно предписание, при следващото такова ще има прекратени договори. Добре. Казва се, ще има прекратени договори. Тук има гардове, ще има термокамера. Вие бяхте един от тези, които при предишния пик на пандемията бяхте радетел за това пазарите да бъдат отворени. Сега ви моля, вижте го този нарушител, извинявайте. Но сега аз ще се направя, че не го виждам, защото напоследък един... Да. Сложи си маската. Явно това, че телевизията е тук, го принуди да сложи маската. Виждате, че не допускаме хора без маски, но трудно контролираме това дали те не си ги свалят. Но пък... Винаги има обяснение. Пуша, храня се и така нататък. При установени такива случаи. На пазара Красно село нещата видимо са под контрол. Ще имат термокамера съвсем скоро. Продавачите имат маски и дезинфектанти. Господин Николай Попов, директор на пазари Юг ЕАД, уточни, че договори ще бъдат прекратявани, ако хората, които са наематели тук, не спазват правилата. А за всички останали, какво да кажем? Добре дошли на пазар Красно село. Добре дошли и пазете се, защото пандемията не е шега. Казва ви го Николай Попов, казва ви го и Камелия Воче, казвам ви го и аз. Ние оставаме тук, за да видим още малко какво ще се случи, когато пазара се събуди. Благодарим ти, Румен Бахов. Виж, споменах Джорджана и си тръгва с Джорджан. Румене, обичаш ли боб? Добре, че не питах за свинското. Щеш да се върне. Обожавам вкусно приготвен боб. Носи Джорджана и утре ще ядеш боб. Само за момент. Извинявайте, мога ли любезно да ви помоля да си сложите маската? Аз не съм... смъкнала се, да. Да. Извинявайте. Извинявам ви се. Много ви се извинявам. Вие сте пълнолетни, нали? Да, благодаря ви. Да, благодаря ви. Благодаря ви, да. Много ви благодаря. Оценявам наистина. Да, оценявам усилията ви. Благодаря ви. Тя така си пада, маската. Благодарим ти. Продължаваме след малко.